И здравейте, приятели! Днеска с Ивайло сме в Боровата гора, малко е калничко, но няма нищо. Ето го Ивайло, ето ме и мене. И сега дойдохме в Боровата гора. Ето на Ивайло рубията. Базата ни, сега ще ги покажа. Ще се нарека малко сложно. Опа, опа, опа. Ето, отгоре малко е паднало това тук. Не, ще го правим. И да, това е като цяло Боровата. Ще сега да слезна и ще ви покажем пистите ни и нали сега ще почнем да катаме. Ето го и седлайката. Ти се качвай догоре с GoPro-то, аз не искам. Ето ние оттатък сега се спускаме най-горе. После ще отидем на втората ни писта, ето там. Хайде, се виждам, после ще покажа. И добре, хайде, чао. Забравяйте да се абонирате за канала. Здравейте, приятели, тук съм с Ива, вече се правим загрявката. Айде, аз съм първи. Добре, ай. Искаме окана да пускат бавничко. И да. Ето го първото пускане. Давай, Ивайло! Трябва да го снимам как скача. Давай! Ко стана? Здравейте, приятели, да пускаме, Ивайло малко падна. И да, лъзни се. И аз запускам тук малко по-отгоре, за загрявка още. Малко ме лъзна. А там, където Ивайло също го лъзна, но няма нищо. Издържа. Накриво тръгна, накриво. Давай, Ивайло! Хайде, ще чекам Ивайло. Той ще пуска. Давай! Давай! Ще го се Ивайлото се пускат по-ниско. От малко го е страх, ма няма нищо. Слушай, няма графер технически, да? Нямат много графер, първо без друг някакъв проблем. Добре, хора, ние сега отиваме на втората писта, малко поснимахме. Защото, добре, вземи от Васко с Макси скици. Добре, знае, че ние са хора, отиваме на втората писта, днес не се пускаме много, защото е много лъзгаво и да. Сега отиваме тук на втората, дет ни е... Като не е правилно, има една дупка. Ма няма нещо. Тя може да мини. Ето го Ивайлчо. Ето го е втората писта. Сега ще така че и се пускаме по нея. Вече сега, като стигнем горе, ще ви кажа. Айде. Ти ви пусна камерата. Да, хора, ето Ивайло го фана страх, ще пускам се. Но не се пускам силно, ето заради дъжда, който валиш в 7. Ивайло, Март, пускам! И сега се пускам, ето мала дупка. Трябва да заровим, обаче не е мързо. Опа. Така. А сега. Малко бавничко, тъй тук е опасничко. Да, ние имаме само тук писти.